годишното изкачване на връх Ботев. Всички са подготвени, облечени, екипирани. Времето е перфектно. Часът е 8. Учението започва. Първи впечатление. Супер. Наградно, жалост ми остана съвсем малко до вас. Има няма 5 часа. Всичко е 6. Нас тренирането. А, така. И да се чува. Все още има усмихване. Thank you.
на отваряща сатира. Бам-бам-бам-бам-бам.